Представи си това, 12 клас и седиш и си скролваш пред компютъра, гледаш снимки на Амстердам и буквално мечтите ти са на една ръка разстояние. Но в същия този миг нещо те свива някаква топка в стомаха. Това е страхът. Защото във всеки разговор, който водиш с приятел, познат или родител, ти изниква въпросът: ама ние дали ще можем да си го позволим? И аз те разбирам много добре. И на мен са ми минавали такива неща през главата. Може би родителите ти се притесняват, че трябва да теглят кредит, за да те изпратят да учиш в чужбина. Може би те е страх да не се провалиш, да се върнеш в България с дългове от чужбина. А може би те е страх да заминеш, защото дори не знаеш дали ще си струва. Този страх е реален и той убива мечтите на много ученици още преди да са заминали. Но какво ако ти кажа, че почти всичко, което си чула, е мит? И какво ако ти покажа, че месечният ти разход може да бъде намален и няма да плащаш 1000 евро наем? Днес ще разберем къде отива всяка една стотинка на студент в Холандия и ще разбереш всичко относно цените за наем, храна, транспорт и дори скрити отстъпки. Ако си готов да спреш да се страхуваш и да преследваш мечтите си, остани с мен до края на това видео. Привет! Ние сме Европулс, млад екип от хора, които са били на твоето място. И сега сме тук, за да ти помогнем и да ти покажем, че кандидатстването в чужбина е много по-лесно и достъпно, отколкото си мислиш. Нека започнем с най-големия шок и то в позитивен смисъл, а именно таксата. Забрави за високите такси, като в Великобритания няма такова нещо като да плащаш 9000-10 000 евро на година. В Холандия за студенти от Европейския съюз таксата е фиксирана за повечето програми и е 2600 евро на година. Това число е изключително важно, защото то ти дава основата и можеш да правиш бюджета си спрямо него. И е фиксирано. Няма нужда да се притесняваш, че университетът ще те изненада с скрити такси и така нататък. 2600 евро, точка! И сега можем да преминем към планирането на останалите разходи. За нас тази финансова сигурност е изключително важна, затова винаги съветваме студентите ни да се стремят към университети, които имат прозрачна и контролирана държавна таксова политика. Нашия екип работим ежедневно с тези университети и можем да ти гарантираме на 100% тази информация. А сега, след като знаеш основата, нека да преминем към подреждането на пъзела на останалия бюджет в ежедневието. Следва наемът. Това е частта от видеото, която ще ти спести най-много пари. Забрави за наемите, които са 1000 до 2000 евро на месец. Да, ако тръгнеш сам да търсиш квартири и така нататък, наема може да стигне до 600 евро, но защо да плащаш 600 евро за отделна квартира далеч от университета, като можеш да плащаш само 300 евро за общежитие? Общежитията са много достъпни и те са една страхотна врата за теб, защото ще можеш да се познаеш с много нови хора, да осъществиш контакти и да се чувстваш много по-спокоен в самата държава, защото те разбирам и знам, че отиваш на ново място, знам, че ти е супер странно, нямаш познати. Общежитията са страхотно пространство, което помага на студентите точно за това. Намираш си нови приятели, забавляваш се и животът е по-хубав в общежития, накратко. Ако успееш да кандидатстваш на време, наемът ти за общежитие може да е до 300 евро на месец, като в зависимост от социалното ти положение той варира от 0 до 300 евро на месец. И съвета ми естествено е да не чакаш в последния момент, за да се налага да плащаш за квартира, която ще е двойна цена. Друг голям бонус за общежитията е, че повечето общежития са на около 10 км максимум от университетите, което ти позволява да ходиш пеша на университет или дори с колело. Което ни води и до следващата точка – транспорт, храна и скрити отстъпки. Вече спестихме пари от университетската такса и от наема. Нека да видим другите разходи. Транспортът може да ти е нулев разход, защото, както ти казах, университетите са на максимум 10 км. Освен това, в Холандия навсякъде хората се придвижват с колело. Това е като една част от тяхната култура. Тук виждаш дори паркинг за велосипеди. Така транспортът ти е нулев разход. Един студент може да издържи с 150 евро за храна за месец, като сега ще ти покажа нашия пазар, докато сме в Холандия за двама души за една седмица. Всичко това излезе 40 евро. Плюс, че в много магазини можеш да вършиш бутилки и кенчета, които ти дават отстъпка за магазините и така разходът ти за храна също се намалява. И помагаш на околната среда. Добави още около 100 евро за социален живот и за джобни в такъв вид. И общият ти разход всъщност за живот в Холандия всъщност е доста постижим. Дори без да се ограничаваш. И да не пропуснем друго важно нещо – скритите отстъпки. Като студент имаш право на много отстъпки, като на отстъпка от картата за транспорт, ако въобще го използваш, защото колело. Също имаш и много карти за отстъпки за магазини.
И така вече знаеш всички числа и знаеш, че Холандия е постижима. Не се страхувай и притеснявай от големите числа и митове, които хората ти казват. Вече знаеш всичко. Имаш фиксирана такса, знаеш колко струва наема, знаеш, че ще караш колело, имаш подходяща стратегия, имаш подходящия екип, така че не се притеснявай да сбъднеш мечтата си. Ако искаш да учиш в Холандия, да разбереш повече за образованието там, да кандидатстваш, но пък в същото време не знаеш какво и къде да учиш, в описанието на това видео ще намериш линк за 100% безплатна консултация с екипа на Европулс, които ще те насочат към най-правилното решение. Харесай това видео, коментирай ако имаш някакъв въпрос и се абонирай за канала ни, защото предстоят много интересни видеа. Благодаря ти, че беше с нас!